Отново здравейте, дами и господа! Другото, което искам да ви покажа, като използваме пак чудния смесител гала, е как да смените керамичната глава. Това е второто най-често нещо, което може да ви се случи. Освен, че да ви се запуши аератора, може евентуално да се повреди главата. А защо се поврежда? Защото водата е пълно с песачинки. Те влизат между двата диска на керамичната глава. 30, получава се улейче и оттам почва да капе. Така, керамичната глава се сменя като се отстрани първо ръкохватката. А тя как се отстранява? Взимате 6 грама, този 6 грам е също в това пликче, което показах в първия епизод. И така внимателно с късата част на ключето по някакъв начин, и аз не съм много сръчен, вадите тази тапичка. Отдолу има 6 грамче. Разви се. Вадите ръкохватката, да дърпате нагоре. И какво виждаме? Виждаме декоративен елемент. Той при вас може да е малко позатегнат, защото все пак смесителът като е ползван, тук се събира варовик, но по принцип се развива на ръка. Хоп, готово. Метален е, между другото, не е пластмаса. След това взимате ето такъв раздвижен ключ. Френски, може да не е точно такъв, този огромен. Той ми е така оставен по наследство. При един от оберите с този ключ ми счупиха витрината. И аз си го запазих. И развивате, както се развива. Просто да освободите и след това може и на ръка. Махате гайката и вадите патрончето. Ето, чудно патронче. Това специално е седало, испанско. Както виждате, на патрона има две пъпки. Тези две пъпки трябва да влезнат в тук двете отворчета, за да може главата да стои стабилно и да не се върти. Така че, взимате новата глава, връщате обратно, като оцелвате пъпките. Ето, оцелих ги. Така, оцелвате двете кръченца. Тогава главата ляга плътно долу и не се върти. Навивате гайката отново. След като я навиете на ръка, пристягате с огромния ключ. Не натягате много силно, защото все пак това е пластмаса и може да се спука. Отново рингчето се връща на местото си. Ръкохватката се нахлузва. И от тази страна с 6 грама затягаме. Хоп, готово. Работа за 2 минути. И накрая поставяме тапичката обратно. Готово. Имаме си чисто нов смесител с чисто ново патронче. Което, това беше 35 мм, струва 18 лева. Дет се вика без пари. Ще ви служи поне още 5 години, вярно.